Здравей, България, и преди всичко честита Баба Марта. Вероятно повечето, които следят в геополитиката, не са празнично настроени, но България нямаше директно участие в удари и съответно няма ответни такива, слава Богу. В първото си видео вчера за ситуацията в Иран съм покрил откъде главно се нанасят удари и НАТО не е под атака. Вчера попаднах на новини за аятолата, от който никой не е чул, но чаках и ирански източници за потвърждение. Вече по тяхната национална телевизия излезнаха подобни. Изглежда Али Хамени е бил в президентския дворец заедно с голяма част от семейството си, а въпросната локация беше сред първите основни цели. Имаше множествено регистрирани ответни удари близо до Бурж Халифа и по множество американски бази, които бяха евакуирани предварително. Все пак САЩ имат политика да не разкрият жертвите първите 3 дни, за да може армията да подходят към семействата на военнослужащите преди медиите. Има заплахи за допълнителна ескалация. Освен директни удари, Ислямската република вече започва блокаж на Ормузския проток през съобщения от тяхната флота. Добавям част от подобно. Islamic Revolutionary Guard Corps Navy. From now on, all navigating through the Strait of Hormuz is forbidden. No ship in every type is not allowed to pass from the Strait of Hormuz till next notice. This is Sepah Navy. Out. Това се случва макар липса на правителствено решение, след като голяма част от правителството беше заличено след първоначалните удари, пълния парламент и президентството. Въпросът сега е дали Америка ще успее да спре иранската флота преди да минират прохода. Това би означавало месеци блокада на най-важния петролен коридор в света и още утре с отварянето на финансовите борси може да очакваме екстремна паника. Като краткосрочен скок се прогнозира незабавно повишаване от 5 до 10 долара на барел само поради неяснотата. При реално затваряне за повече от няколко дни цената на сорта Brent може бързо да скочи до 100-130 долара за барел. За всички потвърдени данни от днешните удари можете да проверите последния ми клип. Според вас какво предстои? Пишете в коментарите и споделяйте, за да са наясно повече хора, които не се информират през основните медии.